Здравейте, приятели, и добре дошли в нов влог. За днес нямам планове, най-малкото, че Митко е болен и всичко може да се промени във всяка една секунда това, което съм замислила. Възвърна гласа си горе-долу. Чувствам се още слаба, но достатъчно силна да снимам влог. Днес и аз не знаех точно как ще се събудим, защото вчера Митко се събуди с плач, много го болеше главата, беше вдигнал температура и пропусна училище. И днешния ден ще почиваме повечето. Ойт, ето го и него. Може да се каже, че е малко по-добре, въпреки че имаше 37,8 температура днес. Да. Но си хапна. Какво си хапна, мамо ти? Хапнах си каса, но сред цялата къща опитвам си да се разхладя малко. Топличко ли ти е в хола? Да. Да, не сме се преоблекли още. Е, аз се преоблякох, но той все още не. И ще трябва да я свърши, мамо, тази работа и да обуем ини чорапки. Нали? Да. Хубаво ли е на мама и на тати на леглото? Да. Митко много обича, след като оправя леглото в спалнята, да дойде и да си го развали. Това му е най-любимото. Докато пералнята ми се върти, ще подредя това, поне си го имам като за задача днес. Туалетката си отвътре и отвън. Както виждате, има доста завършени. Слагала съм тук набързо, колкото да подредя. Имам всякакви истории, които дори не има място тук. Това огромното портмоне, което си взех последно от Нюпорт и забравих да ви покажа. Между другото, сега се сещам от покупките ми от Нюпорт. Определено не му е място тук, тъй като е огромно и заема всичко. Фишове за работа, четки за зъби на Митко, леле майко. Определено това не му е място. Ключовете ми за България, защо са най-отпред, кой да каже. Туалетката си, честно казано, я подреждам от дъжд на вятър. То се и вижда. Тук имаме някаква покана за рожден ден за Митко. Ключовете ми за България. Чила, това е чисто ново, купих го наскоро. Това трябва да го изхвърля и да си го прибера в чантичката с гримове. Тук вижте колко много фишове за заплати, мои и на Красимир. Можете да видите от кога не съм го подреждала това шкафче. Лекарствата ми за лошо, за път. Калопчето ми за телефон, старото. Още две калопчета. Стар фондютен, той е за буклука. Два защитни лосиона за лице. Да ви кажа, и двата ги харесвам, този повече. Защото е и с цвят, като за фондютен, обаче много ми цапа ризите този, този пък изобщо не попива. Една спирала, която не харесвам заради четката. Калъвчета, ще ги сложа ето тук. Още лепенки за ногти. Тази спирала я хвърлям, защото я оставих. Какво имам? О, тези акне патчес ги пробвах. Беше ми много интересен този продукт. Още един кълъп за телефона ми. Празна опаковка. Тези неща слагаме ги. Шкафчето ми е подредено. От сватбата на Красимир на сестра му. Тук дори хванах букета. Аз определено съм доказателство, че дори да хванеш букета, това не ти гарантира да си следващия. Български парички, а тук си имам паричките на Митко, които му бяха дали бабите му и дядовците му. Харчим ги само за него. А отдолу са ми продукти за устни най-вече. Отгоре имам едно олио за
тен, което между другото много ми хареса, не съм ви го споделяла. Купих си го за лятото за морето, мазах си само краката няколко пъти, обаче съм много доволна. Смесва се, взех си го от Амазон. Смесва се с вашият любим крем за тяло. Хубаво, хубаво, хубаво се разбърква, маже се тялото. Не цапа чашафите, остава за дълго време, но трябва малко повече да се сложи. Имам предвид няколко дни подред. Това, което аз съм си взела е за тяло. Мирише, между другото, много хубаво. Взела съм си цвят Medium to Dark за белите ми крачка. Двата ми любими продукта за лице. Лекарството за екземата ми на лицето, което мама ми прати от България и съм много доволна. Другото ми лекарство за екземата на пръстите ми от препаратите и от многото вода. И този серум за лице с витамин С, който също много харесвам, но честно казано, откакто получих този проблем с кожата на лицето, не съм го ползвала. Предаваше хубав блясък на лицето ми преди грим. Доста ми харесваше как се нанася и основата е фондютена ми след него. Термометърчето за стаята си го крие ето тук и тази снимка бибички. И последното, което остана, да си подредя бижутата. Имам навика, когато махна някакви обеци, да не ги закача веднага на дупчиците им, ами директно да ги пусна тук и затова става кълъбълък. Да, вече е подредено и изчистено, като изключим огледалото, което е все още замазано. Тък му взех една кърпичка да го позабърша пак, обаче излежа, че самата хартия замазва. За първ път забелязвам такова нещо. За първ път ми се случва. Ползвам нова кухненска хартия, така или иначе. Но май-май няма да повторя. Така, 11 часа е. Аз огладнях. Време е за обяд. Закусихме доста рано тази сутрин. Ще отида да хапна. Ще видя Митко дали ще иска нещо. Обещава само да играем на Monster Truck, така че след като си хапнем, ще поиграем малко. Пералнята все още се върти. Вчера успях след работа да изпера всички видове дрехи, които ще ни трябват за седмицата. Така че днес има само една за пускане, което е супер. И остана само гардеробчето на Митко. Това ще ми е за днес. О, трябва да отида и до магазина. Докато снимаме какво хапваме и си го изядохме. Аз си направих сандвич с яйце, горчица, майонеза, черен хляб, маруля. А Митко хапва сандвич с кашкавал и шунка. Има и краставичка. И с черен хляб. И с черен хляб, точно така. За десерт аз хапнах твикс. Имах останали от миналата седмица. А Митко изяде една лукумка с ябълка. В шкафчето му има още, освен лукумките с ябълка, лукумка с ягодка, едни барчета отново от миналата седмица, които взехме, и бисквитки, които си изпроси от баща си от магазина, като ходиха преди няколко дни. Т, У, У.
Кова е тази? Ф, фенерче. Ф, К, Х, С, Х, С, С. Да. И двете. С и Ч. С. Ш. С, С, Т. Да. Ех голям, ех малък, Ю и Я. Браво, точно така. Още малко. Още една седмица и ще си я знаеш цялата. Без помощ. Да, без помощ. Моля Митко да играем наборни игри с него и с баща му, обаче той не иска. Защо не бе, мамо? Айде да правим нещо тримата. Нещо ти скучно. Моля! Не, аз мисля... Оля, виж, заваля. Аз мисля, защото ти е страх да не те победя. Да. А, вярно ли заради това? Да. Мамо, ма нали трябва да се забавляваме, бе, мамо? Това не е забавлявка. Ако ти пък спечелиш, се радваш, нали? Да, но нека ви спечелиш. No success. Изпратихме Краси на работа, Митко вече е на десерта, манго с ягодки, а пък аз мисля да си стопля, готов боб от консерва, извадила съм последният суджук, който взехме от България. Ще си хапна и хляб. И ще пускам Big Brother.